здравейте! Вие сте Скот Хелт и с мен Десислава Каранова. Днес съм на официалното откриване на Регина Лайф Клиник. Сега ще ви запозная с първата стъпка към здравословния и балансиран начин на живот. Намираме в кабинета на доктор Райна Стоянова, ендокринолог. Здравейте! Разкажете ни нещо повече за тази прекрасна клиника и за вашата идея. В момента се намираме на събитието, което е отварянето на вратите на нашата клиника, затова изглеждам по този начин, това е важно да се каже. Клиниката е с фокус към метаболитното здраве, като освен с ендокринология и обмяна на веществата, каквато е моята специалност, ще се занимаваме и с осложненията от едно от най-тежките и съвременни заболявания на 21 век, захарния диабет. Заедно с мен като ендокринолог работят и други ендокринолози, диетолог, специализант по ендокринология, доктор Топузова. Тук в този център може да намерите изключителни професионалисти в сферата на съдовата хирургия, доктор Еврев и доктор Белински, които са съдови хирурзи и се занимават с така често срещания проблем, разширени вени, отоци по краката, нещо, което съпътства почти всяко обменно заболяване. Имаме също така онколог, тъй като едно от основните метаболитни нарушения е малнутрицията на дохранването, а то често се среща при пациенти с онкологични заболявания. Така че това е, нали, другия ни фокус. Малнутрицията, таргетирано пациенти с такива заболявания по време на след химиолъчетерапия и така нататък. Казвайки това, няма как да не спомена и инфузионния ни кабинет, в който ще се случват интравенозни вливания, инфузии или дрипове, както са по-популярни, където в вените по венозен път в тялото на човека могат да бъдат вкарвани всякакви полезни и невероятни вещества, антиоксиданти, вещества, които дренират тялото, водно-електролитни разтвори за хидратация, подмладяване, антиоксиданти от всякакъв тип, включително и глутатион, който е така популярен. В клиниката работи и клиничен диетолог, и психолог, също с цел да се холистично да подпомогнем на пациентите с такива заболявания. Разбира се, всеки един по-отделно също може да бъде търсен. Кардиолог, който се занимава с едно от най-честите нарушения, артериална хипертония при пациентите с метаболитни нарушения. Много е така за мен вълнуващо, тъй като идеята в началото на проекта на целия екип беше наистина, когато пациента има такъв проблем, да може цялостно да се погрижи лекаря за неговото здраве, т.е. не парче по парче да обикаля различни клиники.